Здравейте хора от YouTube, аз съм Фейк и снимам клип с giveaway от първия клип. Тук не е Dying Style, защото го няма в Skype. И така, сега ще теглим победителя от random.org. Написал съм 7 човека, защото тук има 7 коментара. И да генерира. Номер 2. Номер 2, Денис Танев. Само да кажа, че измислих нещо, което може да ви зарадва, може да не ви зарадва, особено Денис Танев. Ако той не качи до 1 час клип в нашия канал, ще го отпишем и ще търсим нов. Този го отстраняваме, номер 2. И на негово място Black Devil 3, който е 3, ще стане 2, и Gameplay Tutorials 3, и Йордан 4, 5 и 6. Така, това беше от мен. Много ви е харесал клипа. Чао!